Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и Монстъра ще играем GTA 5 мини игри. Имаме една страхотна новина, открихме друг сървър с мини игри, такива, които не сме цъкали до този момент, така че ако искате да ги гледате и тях на видеа, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, ако сте нови в канала не забравяйте да се абонирате, а сега ви пожелавам приятно гледане. Така, аз с какво започвам? Я да видим... Аз съм с Итали. Само че не е тунинговано. Има и парагони, ле-ле. Тунинговано е, на... само гуми нямаш. Е, на мен ми се сипаха вече задната гума, аз не мога да завивам. Той е парагон, добре, че седя в ръка, че... Кога ни живеш, бе? Даже ще го убия, за да съм сигурен, че няма да играе. Пайнерче! Може ли да попитам този пикапа? Как е спорта това? Не знам за кой пикап говориш. А, да, what? Пикапа. Е, уале! Как да умра? За малко. Умирай! Леле! Щях да получа карма след точно 0,1 милисекунда след като блъснах един. Направо изтръпнах. Падай! Три убийства до сега. Давай ти, изтребайте се. Ма те някои хора въобще не смеят да играят. Да, знам. Аз много рисковано играя за момента. Сега май време малко да... Но на по-голямото... Ех! Това го дигнах и тали, другото, модерното... Ти жив ли си, бе? Браво, бе! Пайнера пак е жив! Ти помогна, да искам да убивам Пайнера. Аз искам да оцеля. Синичко. Леле! Умираш, Васе! Човек! Обърнах си камерата и обърках бутоните! Исках да дам назад! Като цъкам бутона напред! Много рисковно, извинявай, че те удари. Не виждам бяло. Аз умирам. Дожна ги и двамата, оцеля. И ще скъртя главата. Еми, монстъре, за тебе съм, брат. За жалост те спи. Нямаше бяло, нямаше бяло. Ай, това ще го чамбуря. Пак ли? Е, GG. А, как не го? Лагвана, умия, бе! Абе, той си телепортва, бе, от колата ми пуши, по-фак. Това е последният друг, който имам шанс да направя нещо. Няма, ще го изтърбушиш. Вярвам в тебе. Иди! Добре. За малко. Не целих в него, целих се в пилото, защото той по някаква причина реши да спрекат пред него, имаше цвят. Виж, важното е, че имам доста убийства. Първите два рунда се лижа в ъгъла, после играеш. Да, а, те няма димчета. Виж, има само един камион. Приятели! Аз оставам въгъл обаче. Приятели! Ще ви направя на соло! Солено ядене. Кемал сой да не. А, един сол... Кемал да си ти този турски почва да бъде. Аз съм на синьо. Не си го помисляй. Право. И аз убих това другия. Това ще бъде много лесно, ми се струва. То пикап диш, какво ще го Разбира се, ако не си бъркам бутоните. Знаеш какво, ние мога да ги взривяваме в стените. А. Синичко. О, кемале! Айде! Кемале! Аре да потънеш, а! Мале умря, добре. Убих го. Не можа да го хвана в стената, мамка му. Спок. Чакай да го убия. Чакай, аз отивам ето на там. Не. Ето на тук ще дойда. Не! Монстъра ще го отнесе. Блъсна се в мен. Ела да го блъснеш. Къде бе? Въгъла, при мене. А, стой! Не, измъкна се. Няма! Напред, монстре! Умирам! Назад! Еми! Не съжалявам, нямаш. Умолт ако ни го даде, за тебе имаше обаче. И не знам как не ми даде убийството на мен. Давай, гази наред. Ще убиеш нашия, добре. Няма да го убиеш, ретуширам. Джунчето е мега тежко, тук няма коли, които да го блъскат. Буквално пускаш винаги, ако има оффроуд и взимаш... Давай, в ъгъл. Ама така ще съм убиеш. Ай, умря, нямаш зони. Ти верно ли, бе? Чакай, ти умри. Ей, спечелихме. Май. Еми, то остана един, да, няма как да не спечелим, освен ако нашите не са екстра некадърни. Еми, нямаме дюнче, имаме кара-кара. Мале, какъв лак.
Човек, той да, ще ги... Нашите са екстра некадърни. Уха! Не, защо камачето просто не го убие? Пипиру да ступи потейто. Така... Мале, той ще спечели. Брат, аз ще съм убия. И аз го знаех, ама го забравих. GG. О, не! Един по един умира просто. А той е с... Със силата дадена му от... Падуаните. Не, със силата дадена му от Wi-Fi. Той лагна. Дай са! Бой! Тежък бой! Това в ръба. Да. Аз ще седа в нашия ъгъл. Там имаме всички цветове. Виж го, виж, той ме троли, Той не му пука за победата. Имаме всички цветове. Ето ги. Така, синичко. Няма никой около мен. Кажи ми, че си жив. Жив. Леле. Те половината умряха. Какво ще разкара ли? Покът те убива, е? Сега само мен ще ме гониш, така ли? Чакай. Жълто. Кемале! Кемале, трябва да си ходиш. Ееее! Да, могеш за другото дюнче, защото той много си ме е таргетнал и не иска да се жертва, за да го убивам. Добре. Ей сега. Чакай. Маля, ма много останахте там. Да, умрях, защото моите не ми оставиха място. Те, всички са моите ме избутаха заедно с другия. Да, не го бутнаха, левка. Значи моите успяха само мен да ме избутат, но не и него. Стабилно. Моля те, убий го, че ще вземе да спечели играта. Няма сколко. Някакси също 50 шеи, той мряса. Убиха го. Така. Бе, не знам колко го убиха, по-скоро не може да спре. Мале, мене ме е страх да ходя да се бия. Те нашите са много, защото нашите ще ме убият. Абе, взимай един кил. Мале, те се телепортират. Човек си ли? Ало? Да? Ти лагна на помия. Мисля, че 5M умря. Всички изчезнаха. Сам съм. Да, всички лагват. Ми умря сървъра, GG. Не. Айде, вас е само ще трябва да го довърш от утре. Остана. Забило е, умря сървъра. Аз ще го спечеля, не ме интересува. Ще спечелиш нещо, което не играеш. Виждам ги долу на мапа. При мен абсолютно всичко е забило. Фризнало е и не мърда. Ето ги бе, появиха се! Не, просто... Нищо не се е появил. What? Умряхме! Изпечелиха! Спечелихме. Не, загубихме! Аз спечелихме! Спечелихме, бе! Оу! Махна... Половината! Махна хората, дето са... От Макдоналдс. Да! Мале, май премазах леко нашия. Аз премазах техните. Белъчко. Бело е чаршафа. Ай, Кемале! Идва за тебе. Но не мога да те убие. Да бе, не можеше. Така. А монстър е за тебе, много хора. Падай долу, лешник. Моят брат ми го убиле. А той верно се казва лешник. Аз по инерция така му казах. А то остана само един. Колко лесен рун само. Ни другите ги изчистихме все едно ги няма. Просто го убийте. Жълтичко. Аз на жълто го натисах за стената, той пушеше и гореше почти. 3-0. Така, продължаваме. С още дюнчета. И още... Аз забравих името на мода. Да, Варташ първото. А, да. Аз му викам мандра с чисти цветове. Така, да. Жив ли си? Да, жив съм за сега. Някой активира слаб. Васе! Какво бе? А, не си бил ти, защото някакъв друг с две имена ме обърна от нашия отбор. С джилто. Жълтичко? Дай по тоя! Браво нас! Жълто е небето, жълто е детето. Супер тимворк! 8 на 9 обаче. Емар байтет. Това, какво направи това бъгна тежко? Зелено. Дай по тоя. Да, приеми място.
Е, правят ти, правят ти, държате! Спокойно! Спокойно! Добре, убих го. Дай да го то. Чакай малко, давай, чакай, много сме, много сме нашите, много сме, изчакай. Жълто. Така. Мръвка искам да хапна. О, двама останаха. Добре. Приспиваме ги. И двамата са мънички мишки. Миричките, леле, как го изтърбушиха. Розовко. Ай, ела при мен, ако искаш. Препарирахме ги. Лека. Зуботевица. Така, гледай сега. Тук е много важно, освен че да завършиш първи и да не умираш. Защо говориш на майстора как да майсторва, как да върши майсторвата си? Майсторе, майсторе. Мале, все едно съм на сватба, човек. Въй, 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 въй. А така, Вася, няма да учиш майстора на, на занаята си. А, виж колата дойде тука при нас. Къде бе? Не виждам. Падат зад нас. Оле. Само не бе, пуска някой. Да, това правят. Добре, пипирузе, за тебе съм, дано умреш ти. Охо. Ще пукнеш ли бе? И ще пукнеш ли бе? Е, то много лесно ни се падна. Няма. Е, кажи често, че... Не! Да, няма да дори съм първи, защото този не падна. Да, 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 да. Това буквално продължи, колко? 40. Аз съм четвърти, ти си втори. Ми толкова с някъде. Оу, да. Няма да довърши. А дали монстъра... Оу, да. И аз се включи в моя отбор, бе. Да ми помагаш. Не може. Така най-много да се взема бягството. Бягството. Сега на кой искаш да си пилот? От доста време не съм го правил. Дали още ме бива, нека видим. Не, не, аз залагам, че не ме е ясно. Има доста хора между другото. 24 полицая. Само че на някой картофения интернет, ако заради, ще е супер. Аз не знам защо не го направят това нещо с някоя друга банка, при положение, че има толкова много емелота в GTA. Защото всъщност на тая малката банка можеш да избягаш в военната база, примерно да излетиш там, че може да се направи. Бе, могат да направят каквото искат общо взето. Да, просто ги мързи, както вие ще пускате един мод за една наведнъжна година. Този защо иска да изляза? Абе, побързай, застреляй бобката. Ох, мале, бъбрека. Така. Абе, това да беше само бъбрек. На хората не им се играе това май. Опа, айде крадеме. Така. Ела тук ся. Кинтите са мои. Превъртане. Един долу, втори долу. А третия? А, третия не си вършиш работата. Ай, защо го добиваш? Защо го добиваш? Те няма да се го. Абе, аз да си ги пръсна. Няма да пръскаш никакви полицаи, горките хора. Айде. Така. Сега. Хора. Съжалявам за това, което ще ти причиня, Васе. Ау. Аз за жал си съм хеликоптер. Е, хеликоптер си? Не, не съм хеликоптер. Защо имаше коли срещу мене? Това мога ли да питам защо се случи? Оле, имам чувство, че колата ми е бавна. Ти си бавен. Сега ще ме удряш ли? А, пуснах ти слипстрим между другото. Аз забелязах, аз това се засилих толкова странно. Айде, аз май заминах. Абе, ти не можеш ли си да караш? Не, аз мога, те ме удариха. О, не. Монстре, разкарай се! Притесняваш ме! Къде тръгна, бе, шадолинката? Защо ме улесняваш? Ще те съсипя аз тебе, ще те съсипя! Е, бустер ли ще взимаш? Ще те съсипя! Чапандръс? Колата ми има много голям шанс да изпуши между другото. И когато успяха да те натръсят толкова? Еми, не знам, някакъв ме засече много лошо. Ама респауна им беше доста близък до мен. Тос пък. Ти какво си помисли, бе, Ут?
Еми, не знам на къде ще хванеш. Ми няма и да разбереш. Защото никой не притиска, за да мога да преценя, ти можеш да си правиш каквото си искаш. Мога. А може и да не мога. О, не, къв е той, бе? А, защо скоростта ми умря? Човека, ма те като ме настигат, колата ми умира. О, не. Този е по-бърз от мене. И му пускам сим стрим. Да, питма не върши отлично. Аре да не ми прави. Прави ти. Той ще ме прати в... Не! Мале, добре, че не ми взриви колата. Не мога да те фана така, като ти падаш от мостове, бе. Трябва ми поправка. Трябва ми поправка. Мале. Колата ми е съсипана. Това не е ли забранено? Не. Автосервер нищо не е забранено. Да ти го забранят тогава. Аз ще респауна малко, че малко ми се начука хеликоптера с тия удари. А, може да се респаунваш? О, не. Не знаеш ли? Е, това вече е 1000% читърска работа, бих казал. Виж каква хубава магистрала аз. Да. Знаеш как ще я поема? Това можеше да завиеш наляво. Можеше да завия и надясно. А, пак. Човек! Много полиция. Ех, че си бе! А, айде вас. Какво? Не съм приключил. О, не! Добре, значи скоро съм към летището. Това май... Оцели ме! Отвори ми вратата! Перехте много ясно. Не. Не, тя как те блъснаха. Чебурашки. О, не. О, не. Запалиха ме! Добре, чудесно, ти си мъртъв. Приключи вас по... Не! 2 км имам! Ама те как те изпуснаха, бе! Не знам кога, моля ти се! Бори се за живота си! Леле! Няма, те са ги бъснали! Човек! Е, не, те, бори се, че забелязвам колата ти е на 2 ракети. А те те нашибаха на куча и аз оцелих с 2 и ти направо замина. Отидох в затвора. Този път не се получи. Айде, тръгваме! О, кой ще се трансформира, я да видим. Кой ще се прецака? Не по мене, бе! Леле, ако ме беше! Ти ми свали... Да не казвам колко от кръвта. А, ударя, има някой ударя, с... Ще ударя. Лад, той има само една рампа. Няма отдолу такова. Ето, от тука ще го избича. Е, баси! Човека оцеля. Нямам думи. Как така е афака и оцелява, бе? Добре, този ще го блъсне. Няма игра, няма... Мотор ме блъсна, картинг ме блъсна. Картинг ме блъсна и ме обърна и умрях. Добре, леле, ама... Гледай хората с какви коли са. Вой, те са се сменили. Е, затова мраза еруинара. Ако беше някаква адекватна кола, ще я да го харесвам, а не. Оп, има още един руинър. Аз тук се седя на тези три платформи. Надявам се в шестицата, ако има картинг, като се добре до кола да се смачка, а не да ми обърне колата по това. Ще видим, аз това май го спечелих обаче. Не, си го спечели, има 50 човек още. Имат къде да отидат. Това се ще му удариш парашута, найс. Опа, айде бе! Казах ли ти бе? Да си го спечели, защото всичките... Ти къде беше въобще? Ти кампер. Бих се! Не, бих се. В главата си сте бил, защото не те оби картинг, бе. Така, дропшот. От моят отбор ли си, бе? Давай, Гроти, Омаджио. Добре. Гери да умреш. Омаджио. Така, вече има един мъртъв. Виж как го бутнах слака, а? Какво ще кажеш? Ти не можеш да... Оп! Убих го! Омаджио. Така, първа жертва. Омаджио. Втора жертва. Не успях да я взема втората жертва. Кентавър.
Сега нашия защо ме блъска? Ай. Този коме таргет много е той бе! Ай бегай от тук да не ти набием един! Оп! Някой ще умре ли от тия? Не! Добре! Салами, салами, много салами. Саламурено сиренце, бичаш ли бе? Драгнаха се, кой ще умре? А, еде, защото много ме гониш. Пича, не спря да ме гони сигурно 30 секунди. Мисли, че не мога да го гирам на мапа, къде се намира. Мапа е за слабаци. Оп. Е, да бе, да. Особено на тия молове. Трябва да го усещаш, не да го виждаш. Ох, трябва да ги намаля тия рампи, за да можем да се качваме върху тях. Така е много по-яко. Оп, ако беше останал на стената, щеше да се гръпи. Много сгъна това, бе. Монстре, внимавай! Ние водим с най-много хора. Ти внимавай. Аз внимавам. Мене ме накуцаха чел. Не оцелях. Оп. Добре, един долу. Омаджото е абсолютно ужасна кола за този път. Е, аз ти казах. Формаджио. Патро формаджи. Задъра, къпа. Бегай от. Бегам, бегам, бегам. Бегай бе, кашот. Дай да ходим към бегай жълтия. Бегай от мене бе. Не! Що пусна буст? Просто трябваше да си дойдеш. Нищо, нищо, спечелихме, спечелихме, спечелихме. Ма защо се паникьосваш? Винаги... Не се паникьосах! Не бе, но... Абе, пич, знам бе, просто... Шопо са бустер, бе. Шопо са бустер, бе, не паникьосах. Защото исках да ходя да си взема друг, защото той вече го бях използвал. Шокът видиш, че има две червени пред те. Защото не знаех кога са пуснати, бе, пич! Ама светът си червено, те по-бързо падат. Абе, спокойно, виж, спечелихме го. Айде, лети, лети. Айде, на село. Сега ще видиш как няма да умра това. Спасявам нашия живот. А, той е пич. Какво направи? Маре, как се телепортира брутално? Гонят той изчезна. Гонят ме, помощ, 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 гонят ме. Чакай малко, съм по таван да е. Задра. Е, това трябва да убием. Оп. Ай, дабл кил. А, той излезе от това. Ох, чай, че ме. Купих един мерджак. Добре, някой е зад мене, леко синичък. Той синя дето оцеля саме турмози. Помогни ми, защото това омаджо не мога да тръгне дори. Не знам къде си. Чай, че мене много... Много сини ме турмозят. Оп, съжалявам, братле. От нашата си ама... Дека си бе церва. Ей, не успях да го оцеля, бе. Ще виж дека си. Дека си, бе, топличани. Аре, бе. Брат ми компот. Къде си? В другия край на картата явно. Те виждам. Аз гъна къде е жълт. Сгъвай. А, виждам къде си. Що му каза жълт. С Неро ли е? Аз го убих. А. Не е този. Сигурно. Мале, много хора бе. А, умря. Добре, килстрик. А, някакъв син зад мен. Опалянка, още един синичък. Умря. Без да го пипам. Сини, Маре, сини жълти има само живи. Аз отивам да се жертвам за единия, ще се убивам. И аз отивам. Не, аз няма да съм убил, но ще ги убивам. Кирах го. Не мога. Оп! Я да го сгънем, я да го сгънем. Ева търпи. Дай, да. Трябва да го обърнем някак си. Да го погинем. Май, умря. What? Аре бе! Чакай, ако можеш да го фанеш, да го държиш да умрете заедно. Е, опитах се! Жертвам се за него. Ударих го, ама не умря. Ох! Живей, Васе. Едно в едно съм. О, брат, ама не ми се играе така, искам да мога да го живам. Е, сега май умирам вече. Наляво, наляво, наляво. Карай! Браво. Айде, казах ли ти бе, казах ли ти бе! Чукундур лар лар. Абе, ние май сме с най-малко хора в отбора. Така, айде! Не, не, не. О, what the fuck? Духче Каспър? Виж една кола къде остана във въздуха.
Аз си стребих някакъв син. Добре, браво. Направих му сурвака. Аз също един син убих. Ето, втори син ще убия. Уп, уп, не, оцеля, брат, ти са тия спирачки на револта, на това бе, на парагона. Хубави, скъпи. Димай да не се подлъжеш за това дупчето, не знам дали го виждаш. Да, между другото ще я да се подлъжа. Еми аз първи но видях, че няма никой в колата и затова не го удариш, защото си кончава факът просто. Боже, защо ме е шибан? Не знам. А, има един Мерцедес. От тия нестабилните Мерцедеси. Ох, той е револтър, обаче... Не. Чакай, ще изкарам револтър. Не мога. Рано още. Кой да харесам? Е, тоя. С Мерцедеса. Има някакви абсолютни ужаси, които не знах какво правят въобще. Е, няма. Благодаря, че ме шива точно като се бях подготвил да убия един. Ти ли беше? Стесно, че бях аз. Судор. Той е по таван. Обърна се. Нашия защо му удари? Не, ударихте за да ударя жълтия до тебе. Чрез тебе. Револтера. Успех. Дай по това тук с мачканата кола. Аз па тебе ударих. Да, няма смисъл дори да се бия срещу него. Той не ме заплаша по никакъв начин. Ехе, то как ме засили. Ей, комши. А, ние сме най-много. Петима сме. Четири има. Така. А къде сме? Еми... А, револтъра те удари. Май ще отделя. Добре. Два револтъра са. Тия револтъри, те ще да на края. Два са. Стой! Давай, ама, помоги ми да го шивам. Чакай бе, пич, не знам на къде ще е зоната. Мале, ама купчето с тая негова физика, любима. А, един май припадна? Не, обърнах се, умирам. Знам. Не, монстърче! Замина. О, брат, къба ме обърна, бе! Писни ми от тия глупости! Знам. Искам тъпия куб да не ме обръща. Ей... Аз много бих искал... Тя работа и не ги разкарвате, което означава, че ще умрете. Аз изпуках нашия. Спи да револтерите, спри да пипаш който иде тук. Не ти трябва. Ой, как ладна тос! Уби го. Дали? Добре, припадна единия. Сега го издебни и другия, защото трябва да се разкарат. Проблем. Оставаш на едно в едно, не едно в две с револта. Нашия... На нашия е с най-безполезната кола на планетата. Нашия нищо. Направи така никакъв фактор. Нищо. Нашия умря. Той е безполезен, няма значи. А, оцеля, качи се. Револтъра се бейтва по нашия. Да, това е добре, това е много добре. Се жертвам за него, ако трябва. Да, трябва. Трябва да съм в центъра обаче. Чакай сега. Мале. Добре. Давай, бутай. Не, той падна. Уху! А! И да го бутнеш, нямаше да умреш, защото той ако падне първи не умираш. Let's go! Айде! Втори рунд. Аз виждам тук един. Оле-ле! Аз той го убих, защото друг ме блъсна. О, да. Дай му сега. Бой по... Така. Първо убийство за мен. И как така пише, че съм убил съотборник, пак падна като отборна за това. Дай, мога ми спаси. Ох. Тежкотоварните са тука. Диман драга ме някаква шитава кола. Ето ще лети! Оп, мале какво търкаляне, мале. Милички, я съжалявам много. Второ убийство за мен. Е, сега си брал лайката. А трето катерия също. Се. Кога съм убил трима, бе? А ти си жив? Монстър е нагоре сме. Изкатерих се. Чакай вече, точно ще да падна, бях на... Дай натам. Спокойно, бе, може да минеш. Аз не мога да се завърта с джугуар, съм, не съм електрически... Да, бе, знам. Аз съм просто тежка... пръчка. Тежка пръчка. Сега на къде сме? Тук си тестваме предниците си. Двама сини ме натягат. Мога не ми кажа, че ще го убия. Добре, оцеля. Добре, поправих ги. Давай нагоре. Е, сега сините.
Не бе наш! Леле нашият ненормалник! Вик! Щеше му утрепе! Скарам я къла! Айде, заминаха! Единия син замина. Отиде на почивка. Така, остана Никсата. А, оцеля бе! Не е отишъл на почивка. Оп! Ей тоя! Айде! Монстър е! Как го пропуста, бе? Знаеш как лагна това? Знаеш как лагна това? Гласне го, нищо не му остана, аз и затях на 18 000 метра. Това е много опасно. Нищо. Аз май го опуках. Добре, опуках го. Не знам как го опука лагера. 4 убийства! Едно в едно! А, с неонче ли си? А, не си, с парагон си. Бате... Как мой отбор да ми говори, че убивам тях? Те се бутнаха в мен и умряха, бе. Ненормална работа. Сега ли как ще го гавря? Не мисля, че мога гавриш такова нещо. Их! Някой ще се обърне наопаки. Оп! За това парагона е по-добър. Не ми харесва парагона. Аз предпочитам електрическите. Ама... Значи като искаш електрическо, като те ударят от страната и умираш. Ти па ще кажеш. Ее! Избяга! Това е като някакъв много дървен балет. Нали? Таранън, таранън! Прецака ли се? Дрейк чекни го. Е, не успях. Той е много мощен. Ти си нищо за него, разбираш. Ти си една муха. Най-много ме издразниш, че си ме допрял. Ама съм пъргавелка! Той се пъргавичък. Сега ще вземе мухобойката и ще видиш. Аре бе, искам да го обърна от спойлера му, да го настъпя. А те няма мърдане. Прасе! Да, защото си неонджия. Как ще мърднеш с неон? Аре бе... Или ще останеш ми тепло, оп майко. Лъпаленка! Трябва да говорим с колегата да направят български официалния език на сега. О, не. Аре бе! Ей! Това се знаеше, че малко ми стана еднотипна тапи. Той май си отиде. Ако го изперкаш отзаде, типа си на 50 км зад него. Браво. Браво. Добре. Пихо. Айде бе, втора поредна победа. Насрам лугащите. И така, до тук ще приключваме с това видео, надявам се да сте се забавлявали, ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови, благодаря ви, че гледахте, чао и до утре!